големия, ама нямам някакво да завъртиш големия лом тук. Да. Ей, лошо, не ме излъжи. Хубаво, ще го махнем, айде ще запишем музика отгоре. Защото червения пат наподобява пат от естествена коса. Черния за скрабинг, белия за полишинг. Може да се слушам музика. Така, по същия начин се нанася тук. Така. Разнася се лекичко. Тук долу има две петна, които са в балатума. Вече няма какво да ги направя. Трябва да се цикли този балатум, но другия път. В смисъл, сега не е пукнато. Пък и ако искат, ще им отрежа главата другия път за циклене. Така е дошли.